Здравейте, приятели на магазин Хималая! Днес ще си поговорим за 10 неща, които ни плашат за ашваганда, но те не са верни. Първото е, че ашваганда е хормон. Не е, тя е адаптоген. Регулира оста на хипоталамус, хипофиза и надбъбречни жлези. Не вкарва хормони отвън. Второ, вдига кортизола. Обратното. Клинични проучвания показват средно между 20 и 30% понижение на кортизол при хроничен стрес. Трето, правите сънлив през деня. Не, ашваганда балансира нервната система. Ако си изтощен, стабилизира. Ако си превъзбуден, заземява. 4. Пристрастява. Няма механизъм за зависимост към ашваганда. Не засяга допаминовите пътища, като стимулантите. 5. Ашваганда е опасна за щитовидната жлеза. При здрави хора няма доказателства. В аюрведа ашваганда се използва за подхранване, не за стимулация. 6. Ашваганда действа като антидепресант. Не. Ашваганда не блокира серотонин, намалява възпаление и оксидативен стрес. Причините, а не симптома. Ашваганда е само за мъже. Грешно! Въпреки че не знам дали знаете, но ашваганда плюс бабини зъби е естествена на бол и е супер за всички, които искат да бъдат мускулести. Ашваганда подобрява съня, особено ако добавите валериан. Цикълът, адаптацията към стрес при жените. Ашваганда според някои, и това е нашата точка номер 8, натоварва черния дроб. Няма клинични данни за хепатоксичност при стандартни дози и качествени екстракти. Ашваганда работи веднага. Не, ашваганда не е стимулант. Ефектът идва след 10-14 дни, защото възстановява, а не маскира. 10. Всички ашваганди са еднакви. Не, важни са стандартът, екстрактът, процентът и чистотата. Органик ашваганда на Хималая, доказана времето, още от 1930 година.